Здравейте, вие гледате Лице в лице. МВР публикува проект за антитерористичен закон. Той предвижда на заподозрените в терористична дейност да се забранява достъпа до интернет, да напускат страната, да се срещат с определени лица и да може да им се отнемат личните документи. Военните получават полицейски функции и ще могат да проверяват, обискират и задържат всеки го. Дори само обосновано предположение на службите ще е достатъчно да се превърнем в заподозрени за членове на Ислямска държава, например. Разбира се, ще могат да ни подслушват, проследяват и ровят в кореспонденцията ни и ние сме длъжни безусловно да се съгласяваме. Поканих професор Николай Радулов, бивш секретар на МВР, и полковник Николай Марков, бивш офицер от НСО, за да разсъждаваме крие ли рискове този закон и каква ще е ползата от приемането му. Здравейте и добре дошли. Здравейте, добре заварени. Сега, най-общо сме поставени под дилемата свобода или сигурност. Заслужава ли си тази дилема? Професор Радулов, ако искате, вие кажете. Ами, в течение на последните 200 години това е дилемата. Повече сигурност и по-малка свобода или обратното. Ама сега май по-силно това заради Ислямска държава, терора и така. Да, поводът е сериозен и истината е, че колкото по-малко права, толкова по-трудно те след това се възстановяват, независимо каква е ситуацията. Но ние имаме днес една конкретна тема, този закон, който е оповестен като закон за противодействие на тероризма. Аз бих казал, че философията му е на закон за координация на противодействието на тероризма, защото цялата структура на противодействие на тероризма, описана в него, всъщност е структура на решаване на проблемите на националната сигурност. Като почнем от Министерския съвет, стигнем до службите, които конкретно трябва да реагират. В това, което казахте в началото, има една такава сериозна истина, притеснителна за тези мерки. Но имайте предвид, че начинът, по който е формулирано, това е формулирано като профилактика, прави тези мерки смешни. Тоест, ако подозираме основателно, аз не знам кое точно подозрение е основателно и кое не е основателно. Значи, обосновано предположение е термина. Обосновано предположение, за едни е едно обоснованото предположение, за други е друго, но да кажем, че е точно конкретно. При обосновано предположение, че някой е свързан с терористична дейност, ние какво правиме според този закон? Отиваме и го предупреждаваме. Тоест, така излиза. Значи, ние ще искаме от него да се подписва в районното, няма да му разрешаваме да ползва интернет и така нататък и така нататък. Това е профилактична дейност на лица, които са извършвали някога престъпление и без да ги подозираме сега, че извършват или са склонни да извършват терористична дейност, ги предупреждаваме да внимават да не се увлекат такава. Значи това е районните инспектори едно време, тези, които са извършвали тежки престъпления, всеки път, като почне да се разследва едно тежко престъпление, отиваха и им взимаха протокол, че той няма да се занимава, че ще внимава, като има празници, ще ходи на село и така нататък. Логично е това, ако ние наистина подозираме някой, че извършва терористична дейност или се подготвя за извършване на това нещо, вместо да го разработваме, да подготвяме обстоятелствата така, че да го хванеме по време на извършване на престъплението или по време на реална подготовка, ние го предупреждаваме. Защо? За да се укрие. Мерките да се забрани на лице, което е заподозряно в подготовка или извършване на терористична дейност, да му се забрани за пътуване с граница, са още по-смешни. През граница минава кой ли не. Ако това лице наистина е свързано с терористичната дейност, то ще мине по време на тази забрана 5 пъти напред-назад през границата, както се е случило. Как има забрана? Така. Забраната. Има ли на границата до оградата табелка на Иван Петров му е забранено да минава от тук? Той ще мине на 100 метра по-нататък, освен ако циганите не са откраднали съоръжението, както са почнали, разбирам, да крадат няколко части, панела са откраднати вече. Тези забрани всъщност важат, ако лицето, към което са насочени, е законопослушен гражданин. Тогава, като му забранят, той ще спазва забраната. Няма да ползва интернет, ще ползва един телефон GSM или няма да ползва. И 10 сим карти, което е много странно. Какви са тези хора с над 10 сим карти? Но това е друга тема. Това са ромите, които купуват по 150 сим карти и които никога не могат да обяснат къде са тия сим карти. А те за какво са им пък на циганите по 150 сим карти? Вече предплатените карти, за да си ги получиш, трябва да ги закупиш с лична карта, т.е. водят се някое лице. И всички, които се занимават с неприятен бизнес, наобщо казано, защото не само
престъпления, които се съмняват, че по някаква причина могат да са обект на интерес на специалните служби, си служат с карти, които не се водят на тях. Добре, нека и полковник Марко да чуем и вие ли сте така критичен към този закон, защото звучи много сериозно. Всякакви мерки, военни получават полицейски функции, могат да местят коли, могат да блокират квартали, могат всякакви хора да бъдат поставени в капан. Полковник Марков. Вижте, аз съм склонен да подкрепя професор Радулов за тезата му, че действително има правна колизия, при която няма как човек, който е забродозрян за извършване или спомагателство за терористична дейност, по някакъв начин трябва да му се излъчват сигнали към самия него, нежели да бъде проверяван, изземани телефони, неща, които касаят интернет, лични средства, разбиване на огради и така нататък, които се формулират за закон. Местене на колите в района. На коли. Сега, това действително са пък необходими мерки за определени служители, но истината е, че този закон има по-скоро административен характер за съгласуване, регулиране на системата. Аз не знам доколко той е изискан да бъде прият този закон, външно говоря, във връзка с членство ни в Европейския съюз и доколко то е лично производство на определени... Много страни в Европа, аз помня, че тук много сме говорили в студиото, че много страни в Европа са приели такива закони и е крайно време наистина ние да имаме такъв закон. Поне ваши колеги специалисти по национална сигурност са го твърдели. По-скоро мисля, че е относимо към това, което предположихте и вие, а и аз, че действително има изискване да бъде прието такова законодателство. Сега, относно обаче другия аспект, който е по-голям проблем, е, че противодействието на тероризма е комплексна дейност и той не може да бъде регулиран с един закон. Или действието на една служба или един служител. Това са комплексни мерки, които касаят цялата държава. Наказателният кодекс не разпознава все още думата терорист. Тоест, престъплението, ние вербално, когато си го говорим, терористична дейност и терорист е едно, когато се опрем за правовия характер на това квалифицирано престъпление, нещата стават различни. Правната истина е различна от фактическата истина. Нерядко се получава такъв проблем. В този смисъл, обаче, трябва да подчертаем, че този закон, изпълнението на закона се контролира от съд. Това е много важно да го подчертаем. Специализирания съд е казан. Само те могат да дават такива разрешения за такива драстични мерки спрямо когото това не е малък акцент, все пак става под съдебен контрол и съответно има предвидени, естествено с допълнителна разпоредба, които трябва да бъдат регулирани, искове съответно от потърпевши граждани и така нататък от изпълнението на този закон. Но аз лично наистина го приемам като по-скоро наистина административна тежест, която ни е обременена държавата от Западна Европа за наличие, да съществува такъв закон, отколкото неговото изпълнение или пряко положителни ефекти върху сигурността на гражданите. Добре, обаче професор Радулов, сега кажете, защо вие сте толкова критичен? Ако на някого му забранят достъпа до интернет, могат ли да го направят без да го предупредят или тук според закон е задължително да бъде предупреден? Как да ви забрана нещо без вие да знаете, че ви е забранено, ми кажете? Да ви забрана, например, да идвате в студиото, но не ви го казвам. Къде е забраната? На кого забраняваме? Да забраниме на охраната да ви пуска ли? Значи, вижте сега, тук това е резултат на не много ясното разбиране от авторите на това какво представлява профилактиката. Имаме обща, имаме частна профилактика. Най-добрата профилактика при извършване на престъпленията е разкриването на престъпленията. Тоест, като имат терористичен акт като в Сарафово, ако бъдат заловени извършителите, бъдат наказани, лежат по 20 години в затвора, това е най-добрата профилактика. Общата профилактика обаче не са тези мерки, които се предлагат. Общата профилактика е свързана с обучение на децата в училище, в създаване на социална система, която не позволява на хората да се увличат по тероризма и така нататък и така нататък. Тоест мерките са не само свързани с специалните служби, а с цялото общество и с всички направления на действие на държавните служби и структури. В този закон аз не виждам нещо по-различно от това, при което се управлява системата за сигурност друг път. Имаме Министерски съвет начало, имаме съвет по национална сигурност. Отдолу са службите, които и така са задължени по тяхните закони да се занимават с тероризма. Имаме един щаб, който според мен
при терористичен акт или при терористична заплаха няма да върши работа, Защо? Председателство от премиера и от вътрешния министър. Този щаб по закона би трябвало, защото това е още проект, да се ръководи от вътрешния министър. Но членовете на този щаб, всичките до един са политически личности. Както казваше моя старшина в казармата, политика служба не тика. Значи при една терористична акция или сериозна заплаха за тероризъм, тези хора ще се чудят как политически да оцелеят и да си пазят гърбината, вместо да взимат рискови решения. Правилното или неправилното решение може да коства живота на много хора. Този щаб би трябвало да бъде съставен изключително от професионалисти и тогава този закон щеше да има смисъл. А какви професионалисти? Дайте профила на тези. Шефа на ДАНС или какво? Или шефовете на разузнаване, на контраразузнаване? Шефа на разузнаването, председателя на ДАНС, въпреки че според мен тази длъжност е по-скоро политическа, отколкото професионална. Аз точно ще кажа каква е гаранцията, че шефа на ДАНС не е под някаква форма политически подчинено лице. Това не е въпрос, по който ние трябва да разсъждаваме. Закона казва, че не е политическо лице, е професионалист. Когато хората в този щаб са професионалисти по закон, те носят пряка отговорност. Когато са политически лица, те носят политическата отговорност. Тоест, може да си подадат оставката, а може да не си подадат оставката. Този политически орган по абсолютно адекватен начин повтаря това, което Съветът по национална сигурност към Министерски съвет би трябвало да прави. Вашата критика очевидно е съвсем професионална към закона и към неговото съдържание. Обаче, полковник Марков, аз имам и друг въпрос. Може ли този закон да се превърне в опит за ограничаване на правата на някои хора, избрани ето така, да не се отнасят наистина към тероризъм, а просто казваш едно лице, ми е в момента важно да го чуя, да го послушам, да му огранича дейността, защото ми пречи бизнес, политика, в някакви други неща и да се възползвам от тези огромни по обем възможности да бъде то, така да се каже, стеснен периметъра му на ходене. В някои други закони има по-голям проблем от това, което вие сега осветявате. Този закон е регулиран в тази посока, като хора, които са упълномощени да упражняват закона, са министър на вътрешните работи, което е политическо лице, внимавайте. Така е в цяла Европа, обаче, не само у нас да го отбележим. Точно така, аз го казвам като положително. И председателя на ДАНС. Тук вече има една въпросителна. С една дума, има някакъв баланс, каран експертно-политически, но аз искам малко да разширя значението на думата противодействие или борба с тероризма. Самата дума тероризъм вече има значение на ползване на инструмент, който е с военно-политически характер. Обикновенно зад него не стоят хора, каквито са надъхани, както си ги представят хората, било то по религиозни, етнически или други признаци, а стоят държави. Много внимавайте, стоят държави зад тероризъм, обикновено други. Ние, България, нямаме пълен суверенитет на лично законодателство. Знаете, част от него е делегиран и в Европейския съюз, и във връзка с членството в НАТО и така нататък. В този смисъл, ние нямаме нито един закон, който да има сила извън територията на Република България. Включително и в финансовото следене на потоците и така нататък, защото знаете, че когато става въпрос за превенция на терористични актове, основното е следенето на парични потоци и засичането на финансиране на тероризъм. Тоест, това са банкови операции, нерядко, които имат много сложен характер. Излизайки извън територията на България, обаче тези операции, нашите правомощия се изчерпват на законодателя, говоря. Той вече не е в ръцете на българския законодател. В този смисъл, аз мятам, че този закон по някакъв начин действително администрира една система, която, говоря система, българска система, която е в невъзможност да произведе сама сигурност. Тоест, ние сме свързани, ние сме ръка от един друг организъм, който е много по-голям. Например, част от системата на НАТО или на европейските структури. Ние трябва да се облегнем на тях за определени информации, за определени сигнали или за определени справки, които са необходими за адекватна реакция на българската система за национална сигурност. И ако биха добри да ни я дадат, това е тяхно желание, никакъв закон не регулира тези отношения, ние евентуално ще се защитим. Ако не биха ни я дали и бихме подложили динена кора дори на цялата ни държава, има и такива случаи, независимо от думата съюзници, ние ще се подхлъзнем.
Затова казвам, че границата е много малка между тези отношения и когато става дума за правна истина и фактическа истина, трябва да се прави разграничението, защото това е опасно за играване. Тогава големия въпрос е, ако този закон така или иначе, както усещаме от двамата, няма да има кой знае какво значение. Вие, защото се съмнявате в неговата експертност и ефективност, вие, защото смятате, че ние сме част от един много по-голям организъм и този закон, какъвто и да е, не може да свърши работа. Тогава България, доколко е застрашена от тероризъм и кой може да се справи с това? Сега да спи зло под камък, както се казва. За сега е тихо, но ние помним Сарафово. И можем да се доверим на нашите спецслужби, такива каквито са, с или без този закон. Ние нямаме изход, няма на кои други служби да гласуваме доверие, защото нашите служби работят на наша територия. Никой няма да дойде тук да ни свърши работа. Този закон обаче предизвика толкова спорове и съмнения поради друга причина. Тази причина се нарича липса или наличие на доверие. Очевидно е, че няма доверие или няма голямо доверие в управляващите, щом във всеки закон, в който става дума за подслушване или за суспендиране на човешки права, всички започват да съмняват, че нещо лошо се случи. Наистина, колегата Марков е прав, че има закони, които са безкрайно мракобесни и никой нищо не казва. Значи, законът за специалните разузнавателни средства, този, който е в момента, позволява абсолютно всеки да бъде наблюдаван без да извършва каквито и да било престъпления. Така е формулиран. Без нищичко. Така, без един тонус, така да се каже. Да, може да си използван без да знаеш от престъпника. Може да си лице, което като подслушват или наблюдават да доведе до разкриване на някой, който е свързан с престъпна дейност. Този закон е толкова широко формулиран, че абсолютно всеки може да бъде обект на специални разузнавателни средства. Затова всички си мълчат и много за него не шумат. Той е много по-скандален от закона за електронни съобщения с тези промени, които станаха. Точно така, то не е случайно в този закон. Като че ли никой не желая да ги погледне тези неща и да види, че той по същество е и противоконституционен. Отгоре на това в целия закон няма една дума секретно, тайно, конспиративно. Наблюдението е, ако аз ви наблюдавам с лупа или без, това покрива формулировката на закона за наблюдение. Тоест, лошо формулиран, нарочно или поради незнание закон, даващ безкрайно много права на тези, които имат право да използват специални разузнавателни средства. И той е по-скандален от този закон. Този закон аз считам, че просто е бил написан по задължение, както казва Николай. Той покрива нишата, защото трябва да има такъв закон. Има такива закони в Европейския съюз. Може би, ако бяха следвали правната логика на Закона за отбраната и въоръжените сили, където се по време на военна заплаха или по военно време се разпределят задълженията, този закон, ако по този начин беше построен и покриваше възможността да се действа заедно с областните власти, с общинските власти, всеки да знае какво прави, когато има терористична заплаха или извършен терористичен акт, той ще да бъде по-полезен. Тогава на финала и полковник Марков да каже, да. Аз исках само да припомня, разбира се, съвсем умишлено на господин професора, че чуждите служби не само ще дойдат, а те идваха при извършен на терористични акти, свършиха цялата работа, включително изнесоха и труповете и оперативно следствието и мероприятията. Точно така. За Сарафово, аз не случайно казвам това. И не случайно не искам да задълбочавам темата, защото ще влезем в една друга равнина. Всъщност, специалните служби на чужди централи, свързани обаче с взаимовръзки и договори, които на България са тук, в България. Дори някои са базирани в специалните служби, имат кабинети там. Има и специални части, постоянно базирани тук, в България. С една дума, нашата сигурност, аз се притеснявам, че наистина не произлиза от нашата система за сигурност и от нашия законодател. Бих искал да е така. Наистина бих искал и само като една вметка и една препоръка към законодателя бих искал да дам, да се възползват от временните проблеми в големите и да сътворят по възможност малко по-национална система за сигурност, ако има такава възможност. Финално изречение. Искате да кажете, че с или без този закон сигурността е такава, каквато е. Той нито ще допринесе, нито ще отнеме част от сигурността. На практика, да. Същото ли казвате? Така, наистина, в този закон не се определя инструментариума за противодействие на тероризма и няма как да подпомогне противодействието. Добре, благодаря ви за този разговор.